Я да им 2016 година дали Коцето се е научил да фаща риба. След толкова години имаме същото видео тук на Коцето къде фаща. Да видим, да повторим същото видео след някоя друга година. Това е голямо! Това е тя! Рибата! Чай, ще мога такова. Да видим бързо. Къде е? И, ба, точно па. Направи тоя! Ба, как се бори неговата коса? Чуто да! Коцето къде го фана шарана? Запържи го! Това пак запържи! Не! Добре,